Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите тези хубави бебешки маратонки. Те са с размер от 0 до 3 месеца и са подходящи за новородени бебчета. Както виждате, приличат до сущ на истински маратонки. Имат си подметка, връзки, дори езиче. Така че, ако искате да направите за вашето бебче или пък за някое друго тези прекрасни бебешки маратонки, изгледайте видеото до края. Какво ще ви е необходимо? Прежда. Аз използвам памучна прежда за бебешките неща. В случая ще ползвам два цвята, бяло и синьо, но вие може да си ги направите в един цвят или в повече цветове, както си прецените. Кука. Аз ще плета с номер 3,5, основната част. И с номер 3 ще направя връзките. Също така ще ни трябва игличка, с която да скрием кончетата, ножица и няколко такива кончета, с които ще си отбелязваме. По-късно ще видите как точно. Та, ако сте готови, можем да започваме. Вземаме си бялата прежда и кука номер 3,5. Започваме с 11 въздушни бримки. Като си оставяте по-дълго конче, за да ни е по-лесно после да го скрием с иглата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Вече имаме 11 въздушни бримки. И сега започваме с полупълнеж във втората бримка. Ето първата, ето втората. Правим си един полупълнеж. След това правим и втори в същата бримка. Повтарям пак, във втората бримка правим два полупълнежа. И започваме с 7 ниски пълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. След като имаме вече 7 ниски пълнежа, в предпоследната бримка правим един полупълнеж. И в последната правим 6 полупълнежа. 1, 2, 3, 4, 5, 6. След като сте направили вече 6 полупълнежа, минаваме на следващата бримка, която отново е полупълнеж. Тук хубаво внимавайте, за да не прескочите някоя. Или да не вкарате където не трябва, както аз в момента. Правим си полупълнежа и следват 7 ниски пълнежа.
Един. Два. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. И в последната примка правим един попълнеж и свързваме с залепена примка в ето тази. Вкарвате. Тя малко се крие, когато е бяла преждата. Така, първият ни ред е готов. Вторият ред започваме с два ниски пълнежа в първата примка. И продължаваме с 8 ниски пълнежа във всяка примка. Една, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. Сега в следващата бримка ще направим един полупълнеж и започваме двойни полупълнежи в следващите 6 бримки. Което значи, че всяка бримка я изплитаме 2 пъти. С полупълнежи. Започвам втората. Третата. Четвъртата. Петата. И шестата. В тези 6 бримки направихме по 2 полупълнежа. Следващата бримка изплитаме полупълнеж и още 7 ниски пълнежа. Една, две, три, четири, пет, шест, седем. Сега последната бримка я изплитаме 2 ниски пълнежа. Едно, две и правим слепена бримка, за да завършим реда. Готови сме вече с втория ред. Ето как изглежда до сега нашата подметчица. Започваме третия ред, който е започваме с 14 полупълнежа. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем,
8, 9, 10, 11, 12, 13 и последният 14 по опълнеж. Сега се правим двоен полупълнеж в следващата бримка, което значи, че изплитаме два пъти. Ето едно, две и 4 единични пълнежа. 2, 3, 4. Сега отново правим двоен полупълнеж. Едно, две и следват 11 полупълнежа. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И сега правим двоен полупълнеж в предпоследната бримка и още един двоен полупълнеж в последната бримка. Тук накрая трябва да имате 37 бримки. Правим една слепена бримка и подметчицата ни е готова. Сега ще започнем да правим горната част. Ето това. Може да използвате и друг цвят, както си прецените. Аз ще си го направя с бяло. Сега тук всички бримки изплитаме от външната страна. Като гледате тук кончето, където е, да ви се пада от горната. Ето така, може да си го обърнете, за да ви е по-лесно. И започвате всички бримки да си ги изплитате от външната част. Ето показвам как. Няма да минавате през двете кончета, а минавате само от външната страна или горната. През едното ушенце само. Ниски пълнежи от тази страна. И така си изплитате всички примки, за да ви се получи един борт. После ще видите как точно изглежда. И всички бримки са ниски пълнежи. Гледате да са еднакви. Това всеки път го повтарям, но е важно. И сме почти готови с подметката.
Може да ползвате и друга преждане, не е задължително да бъде помощна. Просто аз използвам такава. Ако използвате друга прежда, съответно може да се наложи номера на куките ви. Да е друг. Което значи, че може и да не ви отговарят по тези параметри за новороденото ви размера. Ако ви е по-дебела преждата и по-голям номера на куките, ще ви се получат малко по-големи маратончици. И след като сте си сплели този ред, правите си една слепена примка и продължавате. Следващия ред си го изплитаме нормално с ниски пълнежи през двата конеца на примката. Ето така, хващаме си двете. И така всички бримки до края се изплитат. Ниски пълнежи трябва отново да имате 37 бримки. Хубаво е след всеки ред, когато още не сте свикнали, след всеки ред да си броите бримките, за да няма някакво разминаване. Даже сега се сетих, че може да си направите буквичка отпред или отстрани. С името на бебчето ще е много интересно. Не се бях сещала до сега. Доста такива съм изплела. Примерно едно М или А или там както се казва бебчето. Да бъдат персонализирани. Това е много мил подарък. И си остава за много дълго време. След 20 години, примерно, може да показвате на вашето бебче, нали, да казвате, ето тези маратонки оплетох. Може да си сложите и всякакъв знак или емблема. Аз ги имам из вариант на Nike. Но има различни хора с различни така интереси. Някои харесват Nike, други Adidas. Така, затова тези не съм им слагала нищо. Така, след като завършим този ред, ето как изглежда нашата подмечица. Вижте как има едно борче. Това е защото минахме от външната страна бримките. Сега ще ви трябват маркерите или нашите кончета. Ще ни трябват 3 кончета в случая. Трябва да си определите къде ви е центъра. Ето го моя център. Започва от ето тук. И в центъра си слагате едно маркерче.
Ето как. Готово. И сега от центъра броим 9 бримки в едната посока и 9 бримки в другата посока. Ето как. На мен тук ми е центъра, но понеже няма как да отбележа между двете бримки, затова да кажем, тук съм сложила маркера. И се броя 9 бримки в ляво и после 9 бримки в дясно. 2, 4, 2, 4, 6, 8, 9. Ето тук ми е деветата бримка. Слагам едно маркерче и там. Така е, като че се разслоява конеца. Така. Сложихме в деветата бримка от едната страна и сега слагаме в деветата бримка от другата страна. 2, 4, 6, 8, 9, я пак. 2, 4, 6, 8, 9, тук трябва да пъхнем другото маркерче. Така, проверете си ги пак. Трябва да са едно срещу друго. Ето така, да се вижда. И започвате да плетете ниски пълнежи до първият маркер. И когато стигнете там, ще започнем да свиваме обувчицата. От маркера правите един висок пълнеж, може да си го махнете, един полупълнеж, може да си го махнете да не ви пречи. И започвате да свивате. Два пъти изплитате по два полупълнежа. Свивате ги. Ето ще ви покажа как става това нещо. Намятате конеца, пъхате през двете ушенца на бримката и вадите конеца. Намятате още веднъж и пъхате в следващата бримка. Хващате конеца и издърпвате. Ето това трябва да ви се получи. Виждате? 5 кончета. Захващате конеца и прекарвате през всички кончета. Това е свиване полупълнеж. Следващите две бримки ги изплитаме по същия начин. Пак намятаме конеца, пъхаме, хващаме конеца и изкарваме. Намятаме, пъхаме в следващата бримка, хващаме конеца, издърпваме го и ето пак имаме 1, 2, 3, 4, 5 кончета. Издърпваме през всичките и сме готови с двата полупълнежа. Сега ще направим 4 бримки, които ще бъдат свити високи пълнежи. Ето как ще го направим. Пак си намятаме конеца в следващата бримка, хващаме и го издърпваме. И сега както са ни две кончетата, хващаме конеца и прекарваме само през двете. И имаме две бримки. Ето виждате една, две. Сега отново намятаме конеца, вкарваме в следващата бримка и издърпваме конеца. И пак прокарваме през първите две само този конец. И ето така имаме три кончета. Хващаме конеца и прокарвате през трите. Ето така изглежда висок пълнеж, когато е свит. Decrease, още казват на английски. Така. И това си го правим 4 пъти.
Продължаваме. Намятаме конеца. Минаваме през бримката. Хващаме конеца. Изкарваме през първите две. Намятаме отново. Прокарваме през бримката. Изкарваме през първите две. Намятаме и изкарваме през трите. Надявам се, че сте го разбрали. Много е лесно, просто човек трябва малко да потренира. Всичко се учи с практика. Така, след като сме направили 4 свити високи пълнежа, сега ще направим отново 2 полупълнежа. Ще ги свием, както от другата страна това става. Така, намятаме конеца, пъхаме през бримката, вадим, намятаме отново, пъхаме в следващата бримка, хващаме конеца, стават ни 5 кончета и прокарваме през всички тях. Следващата бримка по същият начин. Така, последната бримка, където трябва да ни е и маркера, я правим обикновен полупълнеж. И сега всички бримки до края изплитаме нисък пълнеж. Не е сложно, просто трябва да се потренира. Надявам се, че съм ви ги обяснила добре. Че сте видели добре. Защото това са примки, които често се използват. И ако сте решили да си плетете разни неща, ще трябва да ги знаете. Така, сега приключихме тази част от обувчицата. Ето така, трябва да ви се падат точно в средата 4-те високи пълнежа. И сега си режем конеца. И го прибираме. Всеки си ползва различни начини да го скрие. Сега ви показвам как аз го крия. Прикарвате го през примките. И после, когато изплетете следващият ред, няма да се вижда. Хубаво е да гледате да ви излизат кончетата винаги от една страна. Това в случая не е външната страна. Трябва тук да ви излезе конеца. Защото после ще ви е по-трудно да ги скриете и ще има едно навътре, едно навън. Така, това мисля, че е достатъчно. Сега отново ще ни трябват маркерчета. Пак 3. Виждаме кои са ни централните 4 примки, нали така? 1, 2, 3, 4. Тези, които са с високите пълнежи. И от средата броим 3 примки. Всъщност трябва да бъдат 6, ако ще ви е по-лесно. Правите си центъра, 3 наляво и 3 надясно. Ето в случая моя център. 1, 2, 3. Тук трябва да пъхна маркерчето.
И по същия начин от другата страна. Ето ми центъра. 1, 2, 3. Тук трябва да ми бъде другото маркерче. И за улеснение се слагам още едно маркерче, което е на 5 примки от която се пада от дясната страна. Като броим и тази, в която е маркерчето. Ето така. 2, 4, 5. И в петата бримка слагаме маркерчето. Колкото да разберете. Къде? И сега си правим въздушна бримка. И започваме да плетем задната част на маратонката. Тук в първото маркерче хващате само предната част на бримката. Махам маркера, за да видите по-добре. Не хващате двата конеца, а само единия от външната част. Тук ще плетем първата и втора бримка от външната част. Така. И втората бримка също я захващате от външната част. Третата се изплита нормално. А четвъртата и петата се изплитат заедно. Нисък пълнеш. И сега до следващото маркерче си плетем само ниски пълнеж. Аз междувременно си скривам кончетата. Изплитате си ниските пълнежи. И сега, когато стигнем до маркера, първите две бримки ще ги изплетем заедно. Нисък пълнеж. Ето махам маркерчето, да не ми пречи. Прокарвам през едната, прокарвам през другата и сплитам заедно. Следващата бримка е нормална, а предпоследната и последната до маркерчето пак ще ги изплитаме от външната част. Ето. От външната част на бримките. Минаваме на следващия ред. Обръщаме. Тук всички бримки се изплитат нисък пълнеж, като започваме от втората. Ето така. И си ги изплитате нисък пълнеж. Накрая ще видите, че има едно скосяване, това, което всяка маратонка си го има.
Тук, когато стигнете на края на реда, пропускате предпоследната бримка и правите слепена бримка с последната. Ето сега ще видите, ще ми покажа тази, ние последната. Фактически тази пропускаме и сплитаме още една, две и правим слепена бримка с последната. Правим се една въздушна бримка и обръщаме пак. Започваме отново във втората бримка. Като третата и четвъртата ги изплитаме заедно. И продължаваме с ниските пълнежи, докато ни останат 4 бримки от края на другата страна. Там ще направим по същия начин. Свиваме 2 ниски пълнежа и правим слята бримка в последната, като прескачаме пред последната. Звучи сложно, но всъщност не. Като ги изплетете 20, 30, 40, 50 пъти и се запомнят нещата. Ако не, аз си водя записки така първите пъти, като плета нещо и просто си гледам оттам. Така, останаха ни 4 бримки. Сега изплитаме тези двете заедно и правим слята бримка с последната. Правим си въздушна бримка, обръщаме и сега пак така започваме от втората, всички бримки. Нисък пълнеж. Прескачаме пред последната и сме готови с задната част. Ще правим езичето. Аз после само ще си добавя един борт на това бялото с синичко. Нали? Но вие може и да не го правите, както предпочитате. Но е хубаво така да се откроява. Така, тук пропускаме пак пред последната и правим слепена бремка с последната. Ето така. И сме готови с задната част на нашите маратонки. Сега, важно е, когато стигнем до тук, да не пропуснете да обърнете наобратно вашата маратонка. Защото сега ще плетем наобратно. Езичето се плете наобратно. След като сте си обърнали маратонката, правите се една въздушна бримка с малко по-дълго конче, за да можем после да го скрием. И там, където сте хванали от едната страна на бримката, за задната част, ето виждате ли? Сега просто ще хванете от предната част, ви се пада. Ето тук прокарвате бримката. Виждали се? Виждате къде сте захванали за задната част. И сега от предната част се прокарвате кончето с бримката, която сте си направили. И изплитате тази бримка 2 пъти.
Ето един. И още един път отново пак в предната част. И сега изплитате следващите 4 бримки. Нисък пълнеш нормално през двете кончета. Едно, две, три, четири. И сега отново, тук където сме захванали, правим две бримки, изплитаме два ниски пълнежа. Фактически на края на реда трябва да имате 8 бримки. Бримките се изплитат, нисък пълнеж. Сега правим една въздушна бримка и обръщаме. Тук в първата и последната ще нададем по една бримка, като всички бримки ще бъдат полупълнеж. Започваме. Едно, две. Първата бримка я изплетохме два пъти. Следващите нормално ги изплитаме, докато стигнем до последната, която отново ще я изплетем два пъти. Хубаво е да си броите бримките, защото тук последната винаги се крие и трябва да я търсим. Сега ще видите за какво говоря. Ето я нашата последна бримка, къде се скрила. И я изплитаме два пъти. Правим се една въздушна бримка, обръщаме и сега всички бримки изплитаме по пълнеж. На следващия ред отново ще нададем пак в първата и в последната бримка. Ето, изплетохме с този ред. Правим една въздушна бримка, обръщаме. И минаваме на следващият. Пак първата бримка изплитаме два пъти. Всички следващи по един път, докато стигнем до последната и ние отново я изплитаме два пъти. Така, сплетохме ли два пъти, още веднъж. Правим си въздушна бримка, обръщаме и всички бримки ги сплетаме по пълнеж. Тук накрая трябва да имате 12 бримки. Ще сме готови с нашите маратонки. Остава ни още съвсем мъничко.
Така, готови сме с езика. Тук си оставяте малко по-дълго конче, за да може да го скрием после с игличката. И обръщате, това е много важно, преди да направите езика и след като го направите, да не забравите да обърнете маратонката. Ето, до тук готовата обувчица. Сега ще направя един кант с синьо. Правите си въздушна примка. И сега се захващате. Аз се захващам и до тук. И си изплитам ниски пълнежи по цялото протежение на обувчицата, като си скривам кончето, докато плета. Може да ги направите и с някакъв друг вид примки, примерно по пълнежи или високи пълнежи, но просто на мен най-ми харесва с ниски пълнежи. Виждате как става такова симпатично. Връщиците също ще ги направя сини, за да има контраст. Пръските ги правя с по-малка кука, за да не утежняват примчиците да се раздърпва. Тези връщици ще ги направя с 100 въздушни бримки с кука номер 3. Ето тук виждате където сме скосявали. Подупчиците, подупчиците. И сме готови. Ето тук където захванахме началото в същата такава бримка, аз правя една слепена бримка и си отрязвам кончето. Така. Сега с кука номер 3 в моя случай ще си направя връзките. 100 бремки ми е дължината за тези маратонки с този номер кука. Гледате да са ви еднакви бремките, да не са много големи, да са стегнати. И когато си направите връщиците, скривате си кончетата, слагате връзките и вашите маратонки са готови. Ще се видим след малко, когато аз съм направила тези неща и ви покажа готовите маратончици. След като сте се почистили кончетата, е ред на
Това да сложим връзките на нашите маратонки. Ето я моята връзка. И сега с една кука ще прокарам вървичката през дупчиците от бримките. Прокарвам и от другата страна. И сега си правя и второто. Броя три примки. Една, две, три. От първата. И по същия начин и от другата страна. Една, две, три. И са готови нашите маратончици. Само трябва да си изрежем ненужното от вървичките, да са ни еднакви от двете страни. Ето така с ножичката. Щеше да е хубаво, ако ми режеш ножицата, но няма значение. Така, и ето ги готови нашите маратончици, които направихме за манички пепоци. Ето тук можете, например, да си напишете името, да го изпродирате. Не името, това името няма да събере, но буквичката ще бъде много интересно. Ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да виждате, когато ви излизат новите ми видеа. Ако искате да споделите нещо с мен или да направя някакъв определен клип, който вие желаете, може да го напишете в коментари. Благодаря ви за гледането. И се надявам скоро отново да бъдем заедно. Ако това видео ви е харесало и ви е било полезно, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропуснете някои от новите ми видеа.